А сега следва една много любопитна тема, как да четем 10 пъти по-бързо. Звучи като състезание, всъщност това обаче е метод, с който една книга може да бъде прочетена за по-малко от 1 час и то по 5 различни начина. Вижте повече в следващия материал на Боряна Павлова и Роман Миланов, а след това ще продължим с коментар в студиото. Методът, известен като мета-ридинг или фоточетене, е популярен в цял свят. Малко известно е, че негов основател е българинът доктор Георги Лозанов, който през 1970 година създава сугестологията – наука, която ви помага да научите чужд език за по-малко от 1 месец. Тя е призната от ЮНЕСКО за най-иновативният метод за учене в света. През 1986 година американският психолог Пол Шили развива откритието на доктор Лозанов и създава фоточетенето, базирано на 5 прости правила: подготовка, преглед, фоточетене, активация и бързо четене. С тях на помощ времето за прочитане на една книга отнема по-малко от 1 час. Иван и Ваня практикуват метода от 1 месец и признават, че не могат да си представят, че някога са четяли книга по нормален начин. Особено ми помага в бизнеса, тъй като се налага да чета доста работна литература. Що се отнася до ученето, то е един непрекъснат процес и може да помага не само на ученици в образованието, но и на заети хора, които просто искат да четат повече книги. Повярва ли, когато ти каза, че е възможно да прочетеш една книга в рамките на 1 до 2 часа, даже и за по-малко време? Не вярвах, че ще ми се случи, просто от себе си сам да искам, сам да ми е интересно, сам да желая да прочитам и да разбирам по 3-4 книги на ден и то с доста сериозно съдържание. Наистина ми промени живота на 180 градуса. Сега ви представя Митко Караманчев, предприемач и инструктор по метачетене, който ще ни обясни как всъщност работи този метод и може ли всеки да си научи. Здравей! Здравей! Всеки може да се научи. По принцип всеки го може по рождение, само че след това отиваме на училище и ни казват, че не можем или пък забравяме. Как така всеки го може по рождение? Всеки е роден със способността да възприема информация много повече, отколкото съзнава. Това означава ли, че трябва да започне обучението още в ранна детска възраст? Не, просто е по-лесно и на децата естествено го правят. Интересното е, че дамите се учат доста по-бързо и по-лесно. Сериозно? Да, защото този начин попивате информация по несъзнателен и вие сте така дясната ви половина повече използвате, по-емоционални, докато мъжете сме по-логични, а когато мислиме преди да действаме, понякога става анализ-парализ. Добре, сега умишлено всъщност сме на плазмата, защото ще направим една демонстрация за това как преминава обучението. Започваме първо с четене без четене. Сега, даже може да ми дадеш на мен един урок да видим дали ще справя, да видим дали жените наистина по-лесно възприемат. Първото интересно е всъщност доктор Георги Лозанов, който е създател на сугестопедията. Българин, да. Българин, и това според ЮНЕСКО е най-иновативният метод за учене в света. Още 76-та установено, но доктор Георги Лозанов е бил 10 години под домашен арест и заради откритието си, е нормално да не знаете. Интересно е, че всеки има скрити резерви. Тези скрити резерви на мозъка се достъпват чрез сугестопедията и са хиперпамет, хиперкреативност, включително са извършвани операции безкръвни само чрез сугестия. Добре, как да станем хипер тогава? Хипер става чрез най-вече любов, желание към това, което искате да изпълните целта. Примерно, когато фоточетете книга, е много важно да искате да изпълните целта си. След това е важно пълна свобода, изцяло свободно да се отнасяте към себе си, да не давате непозитивна обратна връзка. Има 7 закона в сугестопедията. Те са по-общи. Експерименти са всъщност правени доста и са документирани. Други неща, които се използват в фоточетенето, са невролингвистично програмиране, способността на мозъка да използва и двете полукълба и всъщност съзнание и подсъзнание. Но по-конкретно как? Това ми звучи направо абсурдно. 5 стъпки. Да. Подготовка. Първо си казвате каква е целта. Добре, искам да науча, например, да чета една книга в рамките на 1 час, да прочета цяла книга от 500 страници. Възможно ли е това? Да, възможно е. Зависи обаче каква ви е по-конкретна цел. Искате колко разбиране, какво искате, когато изпълните целта си, това какво ще ви донесе? Може би ще активизирам своите качества.
други, които сами, както вие ми казахте, че в ранна детска възраст са съществували, но вече са позабравени. Искате да отключите скритите си резерви и да помните много и да сте супер креативни. Да, точно така. Добре, супер. Значи след като имате конкретна цел, влизате в състояние за ускорено учене, което може да се постигне с дишане, може да се постигне с слушане на музика, с игри, с Моцарт ефект, ако сте чували. И всъщност след това се прави самото фоточетене, като трета стъпчица. Ето тук. Не. Ето го. Да, фоточетенето, това, което сега отворих. Но да отидем нататък, защото нямаме време. Така, възможно по-бързо да представим нещата. Правила на метачетенето. Метачетене е игра, която, играйки се научавате да фоточетете. Правилата са прости, отбор от хора, които са всъщност на самия тренинг, помагат си един друг да се научат, трупат се точки, всяка една от тези 5 подстъпки всъщност има и подстъпки и съответно получавате точки. Да, отиваме сега нататък. Така, активизация. Това е процеса, в който всъщност вие съзнателно достъпвате информацията, която сте фоточели. Когато фоточетете, информацията се попива подсъзнателно, спите, за да се инкубира информацията и след това с въпросчета, с техники за бързо четене, с мисловни карти. Да, ако може да си намерите някой да ви изпита, е най-добре. Да. За колко време всъщност преминава курса? За колко време може да се научим да четем по този начин? Курсът преминава за 28 дни, 4 пъти по 2 часа и половина, като интересното е, че между третия и четвъртия път има 21 дена, в които да се упражнявате. Не знам дали сте чували за Павлов и за кучето на Павлов, може би. И затова е всъщност важно, че 21 пъти, когато повторите нещо, то ви става условен рефлекс, може да се каже и навик. И всъщност затова най-важното тук е практиката. В смисъл, фоточетене не се учи от фоточетене на една кришка. Важно е да научите мозъка си, да забравите, да не мислите. И тогава се случва магията. Аз така исках вас да ви изпитаме, обаче не ни остана време. Щяхме да ви пуснем една книжка тук, да видим дали ще се справите с тази задача. За съжаление, обаче, времето ни вече изтича, така че няма как. Но... Аз съм лесен, но хората, които са били на курса, може да заповядате всеки месец, правиме тест, даваме им една книга за 1 час и след това 30 въпроса. До сега няма под 50% разбиране. Добре, но примерно аз това си мисля, как се чете? То нали, съответно няма как да се прочете една страница цялата отгоре до долу. Някакси странично или какво се вижда? Вижда се една трета страничка, която е илюзорна измама, но идеята е, че вие хващате цялото, правите снимка на двете страници едновременно и съответно просто отлиствате. Най-важното е да сте спокойни и дори обикновено се тънаника мелодийка за ритъм, за да може да се отлиства страница в секунда. Идеята е, че цялата тази информация, дори да ви изглежда невероятно, всъщност просто мозъка ви всеки един момент обработва абсолютно всичко. Дали вие може да го достъпите е съвсем друг въпрос и затова се прави активация. Затова е толкова важно човек да е спокоен и просто да отлиства. Фотографира абсолютно всяка страница, която се запечатва и съответно се разчита от мозъка. Фотофокус е когато имате 2 точки, пълно разфокусиране е когато станат 4, а фотофокус е когато тези 2 се допрат и станат на 3. И тогава е фотофокус. Много интересно, наистина. Радвам се, че ви е интересно. Благодаря ви за това гостуване.